денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно и днес. Ето важните теми с анализи и коментари до 20 часа. Ако ви липсват изявите на Бойко Борисов, той има твърде много теми, свързани с неговото управление, които заместват тази липса. Първо, в прокуратурата Ангелов, Пилето, съсобственикът на Градус, се отказа от разобличаващите Борисов показания пред Комисията на Народното събрание за ревизия. Не, няма мъжко приятелство с бившия министър-председател. Не, не е искал и Борисов не му е помагал да изнася продукцията си в Турция или в Европа. Трето, не, не е продал на печалба фурмите, които уж бяха хуманитарна пратка от Дубай. Добре, че все пак има десетки записи и протоколи на тези показания на Ангелов пред Народното събрание, но има и други записи. В нов запис, с който разполага разследващия сайт Bird.bg, известният бивш банкер и депутат от НДСБ Димитър Ламбовски е записан да казва, че Бойко Борисов е взел комисионна от кредита на Българската банка за развитие за, нали си я спомнете, колекторската фирма SG Group. Ламбовски в записа твърди също, че една от къщите в Гърция, които е продал на Стоян Мавродиев, била за Бойко Борисов, който искал да премести там любовницата си от Барселона. Когато дал такива показания в СДВР, преписката срещу него по сигнал на Стоян Мавродиев била прекратена. След малко ще разкажете подробно, господин Чобанов, но кое е важното в този пореден запис от съзвездията файлове, чието съществуване, впрочем, Ламбовски отрича. Кое е важното, с две думи? Според мен важното е, че преписката по сигнал на Стоян Мавродиев е била прекратена, след като се е стигнало до горещата тема за връзката с премиера Борисов. И евентуално разследване би осветило за какво става дума. Пряко от Париж, както вече виждате, където хората могат да излизат и навън след COVID-епидемията, ще чуем след малко Атанас Чобанов, главният редактор на Bird.bg. С поглед към изборите на 11 юли в България, явно широко отворен трансферният политически прозорец, както написа днес Майя Манолова. И има защо, след като Каракачанов се опитва да събере всички националисти, но Костадин Костадинов от Възраждане отказва, днес Каракачанов, Симеонов и Марешки, който не е известно в България ли е, обявиха общо явяване на вота. Но това не е всичко. Георги Кадиев потвърди в Фейсбук, че Корнелия Нинова е предложила на Татяна Дончева движение 21, на Георги Първанов АБВ и на него Кадиев от Нормална България, левицата да се яви общо на предстоящите избори. Това става успоредно с намерението на бившия министър-председател, социалистически министър-председател Жан Виденов, да участва в изборите, вероятно и с партията на Красимир Янков, който напусна БСП. Този ход обаче е предизвикал недоволство сред сегашните коалиционни партньори на Нинова на БСП. Интересно е какво ще стане с Изправи се мутри вън, ако Дончева направи трансфер към БСП. За това ще говоря утре, видяхте го за секунди, с адвокат Николай Хаджигенов от Отровното трио. След малко ще чуете мненията на Кадиев и на Иво Инджо, както и какво каза в това студио през декември Татяна Дончева за възможността да си сътрудничи предизборно за миналите избори с БСП. Самата Майя Манолова написа, че Изправи се България не е партия, не участва в трансфери и няма връзка с никакви, както тя ги нарича, коалиции на келепира. Още повече, че се заговори, казва Майя Манолова, за лява коалиция, чието телевизионни промоутери, рекламисти, са депутати от ДПС. Забележителен инженерен детайл за набитото око на свободните журналисти, казва Майя Манолова. И още една новина буквално от последните минути, тъй като става въпрос за този политически прозорец трансфер. В Фейсбук профила си Васил Бошков от Дубай написа: утре Георги Попов, който е дясната му ръка, се прибира в България по собствена воля. Със сигурност ще има разкритие. А иначе днес Атанас Атанасов, съпредседателят на Демократична България и бивш шеф на Националната служба сигурност, поиска от вътрешния министър Рашков да съобщи дали по времето на Бойко Борисов опозиционни лидери и активисти са били подслушвани. Става въпрос, според Атанасов, за 32 политически дейци. И всичко това, подслушването, е само от нова година насам. Това е, както го нарекоха в социалните мрежи, истински български Watergate.
А по повод поредната психодрама на хиляди родители в София, които се сблъскват с недостиг на места в детските градини, но и заради цялостното управление от ГЕРБ на столицата през годините по време на Борисов и на Фандъкова, Демократична България и БСП поискаха оставката на Фандъкова. Това става на фона на скандалните думи на активистка от ГЕРБ, че трябвало да бъде въведено отново жителството, за да не идват провинциалисти в София. Същевременно разкритията за Българската банка за развитие показват, че от 8-те скандални кредита са се възползвали чрез неумел опит да се скрият Пеевски и Цонев, който днес, разбира се, продължи да шества из удобните студия. Но това далеч не е всичко. За модела на източване на парите на българите чрез тандема ГЕРБ-ДПС, наред са разкритията за държавната фирма Автомагистрали, а и за градус, господин Мирчев. Не знам за кое по-първо да ви питам. И за което да ме питате, има много да се говори. Кое е най-важното? Най-важното е, че очевидно в случая с фирма Градус и с господин Пилето става дума за неща, които трябва да бъдат разследвани, свързани с премиера Борисов, взаимоотношенията му с него и евентуално потенциално лобиране за други страни. Въобще за това, което се случи с самолета с формите в Дубай, където беше изпратен цял министър да ги придружава. И всичко това трябва да бъде много щателно разследвано, а не сега това пиле да си променя показанията, след като е говорил с един от адвокатите на мафията. Трябва наистина да си подредим страната и трябва да бъдем много силни и последователни, когато общуваме с тези хора и трябва да ги принудим наистина, в рамките на закона, разбира се, да разкрият какво всъщност стои зад всичките тези думи на специално на господин Ангелов. Мой гост е Ивайло Мирчев от Демократична България. Разбира се, ще го питам и за това подслушване и по другите разкрития от буквално от последните часове. Да отбележа направеното, но казано в това студио по някакъв начин беше направено от професор Дайнов. Той вдигна шум и след като той в това студио каза какво се очаква, днес кметът на Царево Лапчев, който от ГЕРБ, се опита да оттегли докладната си записка, с която застроява останалото последно зелено пространство игрище в Синеморец. Днес Лапчев, посрещнат от протестиращи с викове оставка, оттегли въпросната докладна, но се държа изключително нагло към кореспондентката на Българското национално радио и каза, че протестиращите можело да бъдат недоволни и от цвета на червилото и на колежката, като не отговори на въпроса дали иска наистина да бетонира окончателно Синеморец, така че това е тема с продължение. Впрочем, вероятно сте чули в последните дни страшните писъци за свободата на медиите. Совите далеч не са това, което изглежда, както се казва. Пример първи. Миролюба Бенатова написа в Фейсбук. Вежди Рашидов минал на червено и предизвикал катастрофа. Това става ясно от информацията за инцидента. Никъде фактът, че бившия министър е предизвикал катастрофа заради нарушение на правилата, не е в заглавие. Най-ясно, но пак не съвсем категорично, е това в бившия вестник на Пеевски политика. Гледам големите телевизии от 6:30 сутринта, пише Бенатова. По всички тях имаше дълги, преки включвания за друг казус. За катастрофата с бившия министър до сега не чух нито една дума. Ако съм пропуснала нещо, моля поправете ме, казва Миролюба Бенатова и тагва тишина, цензура ГЕРБ. Ето пример втори за това, че совите, медиите не са това, което изглеждат. Центъра за изследване на демокрацията представи днес свое международно проучване за това как медийното влияние на Кремъл в България, Полша, Чехия и Германия използва уязвимостта на средата във всяка една от тези държави, за да прокара антидемократични послания и да ерозира връзките на страните в Европейския съюз. Това е общата картина, която далеч не се изчерпва само с това, че Русия финансира, знаете, своите откровенно пропагандни канали, като РТ или Спутник. Ще говорим специално и за България, но господин Стефанов, коя е общата матрица за това пропагандно влияние? Най-общо казано два фактора. Единият е почти непрекъснатото присъствие на тези медии, които споменахте, които са финансирали от Кремъл. И второто, разбира се, са тези политически разделения вътре в страните, които често правителствата по един или друг начин влияят върху медиите вътре в страните, включително в България, с позицията си спрямо
Кремъл, с много често с желанието се угоди на Кремъл за един или друг проект, например. Мой гост е Руслан Стефанов от Центъра за изследване на демокрацията. От важните световни теми, които следим в деня, трябва да отбележа, че президентът Байдън поиска намаляване на напрежението в Израел, което сега вече всички наричат деескалация. Големият въпрос е дали внезапно пламналия пореден конфликт между Тел Авив и Хамас изненада Белия дом, защото едно е безспорно, стратегическите отношения на Израел и Съединените щати са константа, постоянно развиващо се сътрудничество, а по времето на Тръмп те постигнаха тези отношения много силен връх, например с прехвърлянето на посолството от Тел Авив в Ерусалим. Затова ще говоря пряко от Калифорния с Христофор Караджов, както и за това какво означава, споменах ви преди два дни, криминалното вече разследване на прокурора на Нью-Йорк срещу компанията, която управлява имотите на Тръмп. Затова ще говорим с Христофор Караджов, както и за днешната среща в Рейкявик на руския външен министър Лавров и на държавния секретар на Съединените щати Блинкен. Накрая, непременно искам да видите и тази снимка, която буквално обиколи света. Тя беше разпространена в Twitter профила на испанската гвардия Сивил. Ето този моряк е успял да спаси в морето полуживо двумесечно бебе, което е вече било почти загинало. То сега за радост е без опасност за живота. Той е било с майка си, част от хилядите марокански бежанци, които се устремиха към испанския анклав Сеута в търсене на работа и по-добър живот. Но историята има по-дълбоки, освен хуманитарния подтекст, корени. Мадрид подозира Марокко, че е отворил бежанския поток, за да накаже Испания, която, може би знаете, прие наречение един от лидерите на фронта Полисарио, който пък в фронт има териториални претенции към Западна Сахара. Две думи за времето сега. Кросовър гамата на Kia. Сега с ексклузивна отстъпка до 10 000 лева. Отстъпваме само от цената. Никога от качеството. С 7 години гаранция. Две думи за времето на фона на кадри на живо от Нью-Йорк. Със специални поздрави към всички, които гледате денят на живо или на запис в чужбина. Да кажа, че България през нощта на места ще вали дъжд. Утре също на много места ще вали, но след обяд от запад валежите ще спират и облачността ще се разкъса и намалява. Ще останем хладно с максимални температури 18-23 градуса. Кросовър гамата на Kia. Сега с ексклузивна отстъпка до 10 000 лева. Отстъпваме само от цената, никога от качеството. С 7 години гаранция. Ето и състоянието на чистотата на въздуха в София на живо от сайта airsofia.info. За мръсния въздух сме говорили много и ще продължаваме да говорим, защото не се вземат необходимите мерки.